Капуцка, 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 капуцка. Ай, ти си коментатора. А, да, къде им коментирам на тия сега? Гледай ги. Елята са гъзичка, другия. Не стана. Загубил съм опит. Чакай малко. Ти по тук начин да държиш. Трябваше първия път да ме обиш, аз като отрепах вече. Какво направя? Държи го така. Бейт. Ако откача, ако откача сцена, ще те прибия. Аз ще мечаме с 10 санта по-късно. Искаш, може. Искаш. Той път. Снимай там, бе! Тук е по-епик, де си покачи. Той се е решил, ма. Ако ще да го правим, той не снима битката, снимат нас. Карай. Пускай да го съществеш, тай много яко. Аз кой ще бия? Аз съм съден с равно. Също лягам. Еро, днеска как ще вали. Ма е много хладничко. Тъй като гледам, вали. Казаха, че ще вали, не днес. Ние оставим се да държи за своя меч. Сега ще ще вари като меч от този човек. Крак. Дигни си гардър. Как се е близва? Не види тази го друга. Имаме ли право да питам? Аз си го изпуснах! Пикъп е за... трето оръжие. Фак ти! Демиджа, да! Тая удар много... Аз правих ти го щита! Беше в истинска битка, ако имаше такива мечове, ще идем да се честите. Не беше метален. Ми аз не мога да гоня! Обиден се да разчити. Сон катана може да различи. Оу, да, рамо! Сон катана може да различи. Три слоя плюс долу. Трябва да спуснеш оръжието. Няма, трябва да ми умираш, значи.